Комисията по енергетика в Народното събрание прие на второ четене промените в енергийния закон. Те предвиждат излизането на свободния пазар на всички ВЕИ производители, топлофикации и заводските централи с мощност 4 мегаватта и над 4 мегаватта. След влизането в сила на промените, 147 производители ще бъдат задължени да продават генерацията си на енергийната борса. От тях 131 са ВЕИ централи. Резултатът от това ще е увеличение на дела на свободния пазар от сегашните около 55% на 70%. По време на гласуването на отделните текстове дебати почти нямаше, като в самото начало ДПС поискаха отлагане на приемането, защото са получили доклада след първо четене твърде късно. Те повдигнаха и въпросът за това дали работещите в КЕВР да са държавни служители или не. Според мен няма да е много сериозно днес да разглеждаме този доклад. Затова предлагам да дадете време на народните представители да се запознаят с всички допълнителни предложения, които са направени извън онези, които сме ги гледали на първо четене. Председателят на комисията Делян Добрев коментира, че докладът действително е бил изпратен по-късно, но това не е основателна причина за отлагане. Вчера отново в 11 часа сутринта имаше работна група. Докладът е изпратен вчера. Самостоятелният бюджет на КЕВР, доколкото чух, и с това дали служителите в КЕВР да бъдат държавни служители и да бъдат по трудово-правни отношения, когато дойде въпросният текст, да си кажете съображенията и да преценим всички съвместно заедно дали това е по-добрият подход или не. Като първа точка на заседанието на комисията бяха изслушани кандидатите за членове на КЕВР. Това са Александър Йорданов, който е предложение на Обединените патриоти, Георги Златев и Пенка Трендафилова на Воля, както и Ремзи Осман, номинация на ДПС. Въпроси към тях нямаше, а гласуването дали ще станат членове на КЕВР ще е в пленарната зала.